Вчера разгледахме някои от най-дълго спящите животни, които спят повече от хората. Днес ще разгледаме едни от най-кратко спящите животни, които спят по-малко от хората. Започваме с овцете, които спят по 4 часа на денонощие, като го правят с почивки и спят така скупчени една върху друга, за да се топлят. Мравките пък спят по 4-5 часа на денонощие, но те го правят с много почивки и най-често една мравка прави дрямки по една минута сравнително често и така се събират по 4-5 часа на денонощие. Слоновете пък спят по 4-5 часа на денонощие, като най-често спят или подправени на някое дърво прави, или така легнали настрани, но легнали настрани не могат да изкарат повече от 30 минути, защото са много тежки и за повече време може да увредят някоя част от тялото си. Жирафите пък спят по 30 минути на денонощие, като през останалото време се хранят и така набавят енергията си. Също така, жирафите са много високи и трудно намират поза как да легнат удобно и затова най-често заспиват в такава форма, като си извиват вратовете и си ги слагат върху тялото и въобще като цяло не има много комфортно с тази височина и тия дълги вратове. Орките пък спят чак когато остареят, докато са млади те не спят. И завършваме с едно животно, което никога не спи, и това е делфинът. Всъщност може да се види делфин, който спи, но само ако го гледате от едната страна, защото той се носи с затворено едно око. Интересното при делфина е, че когато спи, двете полукълба на мозъка се разделят и едното почива, а другото не. И всъщност окото от почиващата страна на мозъка е затворено, а пък от работещата страна на мозъка си е отворено. И така, всъщност той хем спи, хем не спи, и доста интересно. Но изводът е, че всъщност никога делфините не спят, защото винаги поне едното им око е отворено и половината им мозък работи. Та това беше от мен за днес. Благодаря, че гледахте.